Добър вечер на всички! Искам да ви благодаря, както винаги, за интереса, който проявявате към нашите събития, вебинарите. Днешното събитие ще бъде свързано с Форекс пазара. Ще направим така една сравнително финална оценка, тъй като се насочваме към края на годината за 2022 година. Ще видим, аз съм ви приготвил няколко така от най-популярните и според мен най-интересните за търговия валутни двойки през 2023 година. Ще видим някакви очаквания за тях, поне според мен. Аз съм Борис Петров, финансов анализатор на Адмирал България и наистина се надявам, че ще получите ценна информация тези от вас, които търгуват на Форекс пазарите, да могат да взимат една идея по-информирани решения от това, което ще получат днес като информация. Знаете, както винаги започваме с кратко представяне на компанията, тези от вас, които присъстват по-често. Адмирал се компания на 21 години вече на пазарите, предлага над 8000 финансови инструмента за търговия на клиентите си. Имаме офиси в над 20 страни, което показва глобално присъствие с обслужване на клиенти на местен език. Ние държим наистина да комуникираме на езика на клиента. Имаме 6 различни лиценза. SciSec Кипър, FCA Великобритания, CIPC Канада, GSC, Йордания, IRC, Южна Африка и ASIC Австралия. Смея да твърдя, че предлагаме доста конкурентни спредове за търговия, условията са доста конкурентни, което особено като за регулиран брокер много е важно да подчертаем, тъй като лицензите са най-важно нещо да е един брокер. Никога не търгувате с нелицензиран брокер, нашите 6 лиценза показват, че Адмиралс наистина е надежден партньор в търговията на финансовите пазари. Освен това, ние предлагаме достъп на нашите клиенти от техния компютър, телефон или директно в браузъра, ако не желаят да свалят софтуер до най-търговите платформи за търговия света, Meta 4, Meta 5. Освен това, имаме изключително упростено мобилно приложение за търговия. Препоръчвам ги ви да го разгледате. Наистина, ме да твърда, че е изключително удобно. Освен това, тъй като държим нашите клиенти да взимат най-информираните решения, които търгуват на финансовите пазари, ние предлагаме множество различни обучителни материали. Уебинари, статии, уроци, видеа, курсове и така нататък, анализи. Така че бъдете в част с тях и разбира се, нашият терминал Premium Analytics, сме да твърда, че един много добър инструмент за начинаещите и за напредналите трейдери, а ние разширяваме функциите в него редовно. Препоръчвам ви горещо, разгледайте Premium Analytics. Така, до тук с представянето на компанията и с различните нейни услуги. Сега се насочваме към същината на вебинара и днес ще видим как се представяха основните валути през 2022 година. Ще видим кои са основните движещи сили на Форекс пазара, т.е. какво следеше за тези движения, които разглеждаме. И кои са най-горещите валути, според мен, през 2023 година. И ще направим кратък технически анализ кратък фундаментален и технически анализ на 4 валутни двойки. Така, разбира се, ние като обсъждаме валутите в тези валутни двойки, вие може да придобиете представа за много други валутни двойки, които са комбинация от тези валути, които ще обсъдим. Не е нужно да се спираме на всяка една конкретна валутна двойка. Така, започваме с представянето на основните валути от началото на годината. Повечето от вас, които търгуват на пазарите, знаят, че доларът беше тотален доминант тази година, особено когато става въпрос за основните валути. Дори в глобален мащаб има само няколко валути на развиващите пазари, които успяха да победят долара. При основните валути няма такива валути. Доларът успя да смачка всички валути и то въпреки, че коригира сериозно в последните седмици, отново виждаме солидни ръстове срещу почти всички свои основни конкуренти. Виждаме, че доларовият индекс в бяло на графиката се задържа при ръст от 9,5% от началото на годината, което е едно отлично постижение, сме да твърдя, едно от най-сериозните постижения в последните 20 години. Най-потърпевша от силата на долара се оказа японската йена, която в един момент беше загубила колосалните 30% от стойността си спрямо долара, почти 30%, дори малко повече, мисля, че в един момент имахме близо 31%.
В момента японската йена е загубила 18,3% от американския долар. Тези от вас, които следят процентите и знаят и така следят от близо Форекс пазара, знаят, че това е наистина много съществено понижение в стоеността на една валута. Така че японската йена буквално беше прегазена като с товарния влак от долара. Следващия най-голям потърпевш беше паунда. Паундът, както и еврото като цяло, от началото на годината започнаха зле и приключват зле. Виждаме, че паундът гони 10% загуба, при еврото тя е малко по-умерена. И това е въпреки, че отскочиха солидно в последните седмици, пак повтарям, в последния около месец. Доларът отпусна малко напрежението върху конкурентите си и успяха да си върнат част от загубите. Но въпреки това виждаме, че паундът губи близо 10%, а еврото близо 7,5% спрямо долара. Като в даден момент тези загуби при паунда бяха близо 20%, а при еврото надхвърляха 15%. Така, виждаме австралийския, новозеландския долар също не бяха пощадени от американския долар. По никакъв начин над 7% загуби за двете двойки. За двете валути спрямо американския долар. Като в даден момент австралийския долар се представяше сравнително солидно в средата на годината. Така не отстъпваше на долара, поне не много, но в даден момент с намаляването на темповете на ръст на лихвите на австралийската централна банка и той отпусна, и той се отпусна и долара го притисна. При канадския долар. Канадският долар през повечето време от началото на годината се задържаше на сравнително солиден нива спрямо долара. Дори на моменти беше по-силен от долара. Особено до средата на годината, докато петролът се търгуваше на над $100, $120 за барел. Виждаме, че в последните седмици петролът, макар и малко странно, се понижава драстично и канадският долар вече губи близо 8% от стойността си спрямо американския си съсед. Пак казвам, ако проследите линията на синята линия, виждате, че канадският долар преди това не беше загубил чак такива стойности и дори в дадени моменти успяваше да притисне американски съсед. Де-факто в дадени моменти канадският долар беше дори по-силно представяща се валута от долара и дори най-силно представяща се основна валута. При франка имаме едно скромно понижение от няма и 3%. В даден момент имахме по-големи стойности, близо 10%, тъй като франка беше повлечен от останалите европейски валути. Въпреки това знаем, че франкът е валута убежище, подобно на американския долар. И затова инфлацията и икономическите проблеми в Швейцария, като че ли са една идея по-умерени, въпреки че енергийната криза тресе европейската страна също здраво, не по-малко, отколкото останалата част на Европа, то франкът, както казах, има статут на валута убежище и определено виждате драстично по-малки загуби, отколкото останалите основни валути спрямо долар. Така може да заключим отново, американският долар е краля на тази година, Федералния резерв много бързо почна да реагира от банките, които най-бързо реагираха. Разбира се, мисля, че Гръцката централна банка и канадската започнаха преди повишението на лихвите един месец. Канадската един месец, а британската мисля, че 3 месеца преди Федералния резерв. Въпреки това Федералния резерв настъпи здраво гъста, въпреки че според мен беше далеч изостанал зад кривата и то си личи по лихвите, че са далеч зад инфлацията. Въпреки това, мощният натиск от страна на Федералния резерв за вдигане на лихвите, свиването на баланса на Федералния резерв, т.е. от количествени улеснения към количествено затягане, т.е. от покупка на активи или принтиране на пари към изгаряне на пари, т.е. Към продажба на активи. Така че, освен това, статута на долара като валута убежище, доведе до това наистина впечатляващо представяне на американския долар през тази година. Въпреки това, когато мериме валута спрямо валута, ние
виждаме силата на една валута спрямо друга, но според мен е много важно да проверим как се представят и валутите срещу златото. Всяка валута да видим как се представя спрямо златото, да видим там как стоят нещата. Виждаме, че на практика златото успя да победи почти всички основни валути, с изключение на долара. И макар в даден момент да беше загубило доста, близо 10% спрямо долара, стойността в момента загубите са под 3%. При швейцарския франк златото е непроменено, а и тук виждаме в челото на класата виждаме най-големите губещи, като йената, паунда, еврото, австралийския долар и надолу вече канадския долар и новозеландския долар. Така, отново, дори срещу златото, като погледнем, виждаме същата картина, която виждаме и една валута, на практика почти същата картина, като виждаме и една валута срещу друга. Отново йената отявно много по-слаба, отново европейските валути, австралийския долар, доста сериозно притиснати и виждаме отново швейцарския франк, който де-факто седи на нулата спрямо злато. Но тук трябва да се появи въпроса. Аз вече намекнах за някои основни движещи сили, но сега ще ги разгледаме по-сериозно, да видим защо се стигна до тези стойности, които виждаме. Първо, разбира се, в основата на движението на пазара са икономическите показатели. Именно тези икономически показатели карат централните банки да реагират, съответно да раздвижат пазарите. Икономическите показатели, които се следят най-често в момента, това определено е инфлацията, която от вече година, година и половина, всъщност около година и половина, вече е в силен възходящ тренд. Незнайно защо изненада централните банкери, които силно закъсняха с затягането на монетарната си политика, и така разтакаваха доста дълго време, като обясняваха, че инфлацията е временна, след което им се наложи да предприемат много резки повишения на лихвите, което влошава като цяло икономическата ситуация в глобалната икономика, която е изключително задлъжняла. Много тежко задлъжняла, особено когато става въпрос за развитите пазари. Традиционно виждаме над 100% дълг спрямо БВП. Тук може да включим САЩ с почти 140 вече, Великобритания с надхвърлящите 100, еврозоната средно 95, но от еврозоната имаме 8 държави, с които 8 мисля, че държави с над 100, а имаме и Гърция с фрапиращите близо 200, 190. Така че в такава пазарна среда рязкото повишение на лихвите от страна на централните банки влошава изключително много ситуацията, особено за по-задлъжнените държави. Така, може да кажем, че комбинацията между икономическите показатели и действията, които те предизвикат в централните банки, именно това са водещите двигатели, водещия фундамент на валутния пазар, а и не само на валутния, на целия пазар. Колкото и да ми се иска, да, знам, някои от вас предпочитат, може би, други методи, не фундаментални, технически по-скоро за анализ на пазара. Към момента всички погледи над пазарните участници са насочени към централните банки и всеки от вас, независимо каква стратегия практикува, според мен трябва да анализира една валута, а и то по принцип трябва да се анализира една валута, първо от лихвите, действията на централните банки и икономическо състояние на държавата, която представлява. Така, COVID-19, макар и поизчезнал, в началото на годината все още имаше известни влияния, а знаем, че Китай все още държи на политиката си за нулев COVID. Тази политика обаче се отразява, знаем Китай колко голяма икономика, втората най-голяма икономика в света, и знаем, че действията на Китай се отразяват изключително силно на финансовите пазари. Инатът на китайските власти да налагат този тормоз, спокойно може да кажем тормоз на населението си, чрез политиката за нулев COVID, определено се отразява и на валутните пазари, особено на прокси валути, които са тясно свързани с Китай, като например на австралийския долар. Австралийския долар е много, много тясно свързана валута с китайския растеж, т.е.
представянето на китайската икономика много често се мултиплицира върху представянето на озито, на австралийския долар. Цените на суровините, разбира се, също трябва да ги отбележим като отделна тема. Те са част от инфлацията и могат да бъдат в икономическите показатели, но от друга страна всички знаем за енергийната криза, която тресе целия свят. Не става въпрос само за Европа. Разбира се, Европа е в едно от най-тежкото състояние, много наистина, което може да кажем дори най-тежкото състояние, когато говорим за енергийна криза. Въпреки това цените на суровините леко умекнаха в последните месеци на годината, което позволи на инфлацията на някои места да се забави, въпреки че това важи основно само за САЩ. Така че цените на суровините трябва да се следят много близо, освен че те могат да бъдат основен двигател на инфлацията. Трябва да знаем, че суровините са и много често са основен източник на приходи на някои държави. И съответно тези валутите на държавите, които добиват и изнасят суровини, много често са свързани с поведението на цената на дадена суровина. Пример, Канада е много голям износител на петрол и производител на петрол и съответно канадският долар е с много силна корелация с цените на петрола. Примерно, когато става въпрос, Австралия е много голям износител на метали, основно желязна руда, то тогава цената на желязната руда определено има сериозен ефект и върху цената на австралийския долар. И разбира се, и други метали също имат ефект върху цената на австралийския долар. Все пак Канада и Австралия са държави, които са подобно на Русия, т.е. и на Бразилия. Това са държави, които са реално погледнато играят роля на суровинните депа на света. Т.е. света винаги, когато има нужда от суровини, се обръща повечето случаи към някоя от тези четири държави. Така, трябва да кажем, че като изключим може би COVID-19 в Китай, който имаме известни намеци, че Китай има намерение да се откаже от ината си за политиката за нулев COVID, останалите, т.е. COVID-19 може да има още известно отражение и през 2023 година на пазарите, основно заради Китай, но според мен затихващо влияние, надяваме се, поне ако Китай наистина да се откаже от тази политика, останалите три фактора обаче са основни движещи сили, които ще продължат да бъдат на пазарите много важни фактори и според мен през цялата 2020 година, а и според мен за следващите няколко години. Така че, когато сядате да търгувате на Форекс пазара, имайте предвид новините, свързани с икономическите показатели на държавите, които търгувате, реакцията на централните банки на тези икономически показатели, както и на цените на суровините, особено ако търгувате валути, които са свързани, които са на така суровинни държави. Или просто може да ги наричаме суровинни валути. Като цяло, намерих един прекрасен рефрен относно 2023 година. Аз смятам, че ще имаме по-малко тренд, но повече волатилност. Тоест, през 2022 имахме много ясна тенденция на тотална доминация на американския долар на валутния пазар. Лично аз не очаквам, че след 18-месечната възходяща тенденция на долара, този път перспективите за валутния пазар са една идея по-неясна. Отново имаме така едно сравнително разделение на пазарните участници. Едните очакват, че долара ще продължи да мачка. Други смятат, че долара ще се забави сериозно и дори може да започне да се понижава, така солидно да отслабва срещу основните валути. Аз лично не смятам, че това ще се случи. Не смятам, че долара има възможност да поддържа това темпо, което виждаме от тази година, но не смятам, че и долара че има достатъчно много кандидати на валутния пазар, които да успеят да бутнат хегемонията на долара. Така че лично аз при повечето места очаквам, че долара се представи стабилно срещу повечето валути и всяка една слабост долара към момента, поне сега към края на 2022 година, според мен ще бъде по-скоро временно явление, отколкото някаква силна тенденция, силна меча тенденция, която да промени сериозно контрола на пазара. Както казвам, очаквам през 2023 година
да имаме по-малко ясни тенденции и сравнително по-висока волатилност. Ето и какво се очаква от Федералния резерв като лихви. Към момент, това е до вчера. Към момента Федералния резерв има лихви в диапазона 3,75-4. Според инструмента FedWatch 2, който изчислява вероятността за повишение и понижение на лихвите на следващите срещи на Федералния резерв. Тук съм отворил всички срещи до края на следващата година. Виждаме, че имаме очаквания за повишение до 5,25, след което имаме така пазарите смятат, че Фед ще започне в края на годината да не само че ще спре с повишенията, ами ще започне и с понижения в края на следващата година, като върне лихвите обратно до 4,75. Лично аз имам известни съмнения, че може да стигнем до 5,25, но въпреки това не е невъзможно. Според мен достигането на лихви от над 5% ще гарантира на долара, че при основните валути на практика няма да има нито една валута с по-висока лихва от долар. Това, разбира се, темпът на повишение и очакванията за бъдеще имат много сериозен ефект върху пазара, но ако една централна банка е в застой и останалите са в застой, то определено по-високата лихва има така усилващ ефект върху валутата. Така че обикновено валутите с по-високи лихви се представят по-добре от тези с по-ниски лихви при равни останали условия. Именно лихвения диференциал, т.е. разликата между лихвите на централните банки на дадени валути, това е, или по-скоро очакванията за този лихвен диференциал, именно това е основната движеща сила на пазарите, на валутните пазари. Както виждаме на графиката, суровинните валути оранжевите ромчета. Суровинните валути според BR Fair Value, това е един модел за изчисляване на справедливата стойност на различните валути. Няма да се задълбавам в модела, тъй като няма да ви е много интересно със сигурност, а и не е това темата на вебинара. Според тази графика, която е на ING Bank, виждаме, че някои суровинни валути, основно австралийски долар и канадски долар, са подценени спрямо американския долар. От друга страна, имаме надценени валути. Примерно швейцарския франк, въпреки че изглежда непроменен от началото на годината, той според този модел изглежда надценен. Японската йена също изглежда подценена, което там изглежда сравнително така лесно да се възприеме на фона на драстичния спад, който имаме. И като цяло виждаме в зоната на подценяване виждаме новозеландски, канадски, австралийски долар и японската йена. В зоната на надценяване виждаме швейцарския франк и въпреки големите спадове през тази година и британския паунд, и еврото, и някои други европейски валути също присъстват там. Като цяло, тук може да имаме при тези суровинните валути, плащането на пазарите на недвижими имоти, което виждаме ясно изразено вече в почти цял свят. Разбира се, някои хора в България не го приемат по този начин, но това е техен проблем. Пазарите на недвижими имоти по цял свят се клатят главоломно, т.е. виждаме доста драстични спадове. И именно това е един от най-големите рискове за страните износителки на суровини. Тъй като именно недвижимите имоти, строителството е един от най-големия, отговаря за много голяма част от търсенето на суровини. Така че спада на пазарите на недвижими имоти за мен определено е един риск за суровинните валути, които казахме, като например австралийски и канадски долар. Освен това, друг проблем е, че именно тези държави са с един от най-надутите имотни балони. Така че, когато търгувате суровинни валути, трябва да имате предвид, че често трябва да следите и пазарите на недвижими имоти.
Те генерално като цяло в някои държави са много голям процент от икономиката и разкладът ли се често водят до рецесия. Когато става въпрос за австралийски и за новозеландски долар, пък трябва да кажем, че проблемите на Китай с нулев COVID, с бавен растеж, с пазара на недвижими имоти, който много често се смята за най-големия балон в историята и се оценява на над 50 трилиона долара. Това е от сериозно значение. Както казах по-рано, австралийския, а и новозеландския долар се явява като проксита на китайската икономика. Така че трябва да Китай е от съществено значение за тези две валути, докато тук примерно канадския долар изглежда като известно убежище в тези проциклични валути. Така високо доходни, те много често, освен суровини, се наричат високо доходни, високо рискови или съответно проциклични валути. В тези валути канадския долар изглежда като една идея, едни гради напред, която става въпрос за рисковете, тъй като има, Канада има доста по-малка експозиция към икономическите проблеми на Европа и на Китай. Знаем, Канада е доста силно свързана с американската икономика. Така че, като цяло, смеем да твърдим, че имаме едни суровинни валути с доста сериозен потенциал и доста големи рискове. Имаме един долар, който според мен към момента макар вече някой да го слагат в отбора на губещите, лично за според мен има много сериозни козове, които ако изиграе, много трудно ще бъде победен от останалите валути, особено Фед, ако дигне лихвите наистина до около 5 или над 5%, то определено долар трудно ще бъде преборен от... И то проблема тук не е толкова, че долара ще бъде много силен, а тъй като пазарите вече очакват от Федералния резерв тези повишения, за които говорихме. Но проблемът тук е, че няма достатъчно силни кандидати, които да успеят да преборят зелените пари. Така че имайте предвид това, когато следите прогнозите на анализаторите, много често някой отива в едната или другата крайност, хубаво е да се следят аргументите, които имат различните страни, а не конкретните прогнози. Така, направихме едно първоначално обобщение. Сега може би е време, не всъщност може би, ами директно си е време да влезем под повърхността и да видим конкретните валутни двойки. Започваме, както винаги, с най-търгуваната валута двойка света, това е евро-долар. Аз в много други така смея твърда мои вебинари, които сме правили, съм казвал, че съм мечо настроен за еврото. Въпреки, че не очаквам чак толкова силна доминацията на долара, пак ще повторя, не очаквам да бъде чак толкова силна, то не смятам, че еврото има откъде да извади достатъчно сили, че да си върне блясъка и да си върне примерно нивата, които имаше примерно в края на миналата или началото на тази година. Фед може да забави темпото на повишение на лихвите, но вероятно, както казахме, лихвите ще се доближат до 5% и дори може би ще ги надхвърлят. От друга страна, в такъв момент, може би, пазарите, тъй като виждаме този отскок в последните седмици и месеци, пазарите очакваха, че ЕЦБ ще продължи да настъпва гъста с повишението на лихвите, но се вижда се повече, че ЕЦБ не може. Просто не може да си позволи да затегне по-бързо, отколкото затяга Федералния резерв. И като цяло проблемите с икономиката на еврозоната и в Европа като цяло са доста по-големи, отколкото икономиката в САЩ, което става много по-малко място за маневриране от страна на ЕЦБ. Освен това, дори да кажем, че ЕЦБ ще продължи да поддържа известно време стабилно темпо на повишаване на лихвите, то към момента очакване да са, че лихвите по депозитите, знам, че ЕЦБ така публикува три различни лихви, с един най-ниската лихвите по депозитите, едва ли ще надхвърли 3%. Тоест, ако сравним очакванията, на практика ще видим дуел, коя банка ще издържи на темповете на покачване по-бързо, по-дълго време. И тук почти сигурно ЕЦБ ще мигне първо. Тоест, първо, че ЕЦБ може би няма да успее да поддържа темпото на Фед достатъчно дълго.
Второ, дори да успее да го поддържа, много трудно ще надхвърли лихвите от 5%, които вероятно ще достигне ФЕД. Дори, нали, видяхме, че прогнозите са дори за малко над 5, но аз имам съмнение, че ще надхвърлим 5%, нали? Но при ЕЦБ се очаква дори за 3. Простата аритметика ми казва 5 е повече от 3. Така че и в момента се оформя на графиката една много силна зона на съпротива около 1.06, където имаме няколко предходни максимума, както имаме и 38,2% фиболачи корекция, освен това имаме нисходяща тренд линия. Пробив на тази зона, действителен пробив, според мен ще даде възможност на еврото да продължи този отскок, който е започнал в момента, въпреки че не очаквам той да е прекалено дълъг. От друга страна, ако не видим пробив, то вероятно тези от вас, които са мечо настроени за еврото, могат да потърсят възможности за къси позиции и като потърсят отново даната под паритета. Ние виждаме, че даната са 0.95-0.96, но от сегашните нива спокойно може да се търси средна точка около паритета при късите позиции. Лично според мен, дори еврото да успее така, т.е. долара да не успее да пребори еврото, то тогава по-скоро ще видим търговия в широк диапазон, то не е толкова широк ден, но в един диапазон между 0.95 и 1.06. Според мен доста време, ако не видим някаква драстична промяна, доста време еврото ще прекара този диапазон. Разбира се, за мен по-очаквания пробив е на долната граница на диапазон, отколкото на горната. Така, тук виждаме графиката на долария. Рязката дивергенция в паричната политика между ФЕД и Централната банка на Япония беше абсолютно ясният двигател на това, което се случи. Това ние споменахме вече за тоталното премазване на японската йена от американския долар. Знаем, че ралито е двуцифрено, над 15% беше достигнало до около 30% вече на долар йена. И през 2023 година въпросът, който ще си задават пазарните участници, трейдерите и инвеститорите, е дали японската централна банка е готова най-накрая да предприеме някакви действия или ще продължи да пасува. Изглежда, че вечният гълъб на Харухико Курода, гълъб е такъв, за гълъб смята, че така банкер, който не обича, не иска да повишава много лихвите и да затяга много политиката. Харухико Курода към момента не изглежда убеден, въпреки че инфлацията в Япония нараства. Разбира се, тя остава доста по-ниска, отколкото на останалите места, но нараства бързо. До около 3% по официални данни. Курода към момента е непреклонен и не иска и да чува за вдигане на лихвите. Въпреки това, края на мандата на Харухико Курода е на 8 април до година. И това без съмнение ще доведе до спекулации. Първо, дали той ще бъде сменен и този, който ще го замени, ако въобще ще го замени някой, няма да бъде по-агресивен кандидат, т.е. ястреб, който да е привърженик на по-затегнатата монетарна политика. Именно това ще бъде ключовия момент, според мен, за тази валутна двойка. Дали Японската централна банка най-накрая ще реши наистина да последва останалите централни банки по затягане на политиката, което ще подкрепи много сериозно йената, или ще продължи да води същата миролюбива политика, която имаше до момента. Към момента като цяло пазарите имат много слаби очаквания за Японската централна банка. Тук, ако се говори за вдигания, се говорят за някакви много скромни повишения от минус 0.1, което е в момента лихвата в Япония, до максимум плюс 0.5. Тоест, ако тук очакванията се променят рязко, може да видим много бързо повишение на йена. Друг риск за възходящата тенденция в тази валута двойка са интервенциите на Японската централна банка, с която тя е станала прословута. Поред мен дори прословуто неуспешна, защото в повечето случаи дори тази интервенция, която видяхме между 146 и 150 при долар йена, имаше доста променлив успех и по-скоро тези интервенции забавят тенденцията, но не могат да я обърнат.
Така че аз лично не бих разчитал на интервенциите на Японската централна банка, че ще променят кардинално така, тренда, ще го обърна тотално, но промяната в политиката на Японската централна банка определено е нещо, което може бързо да повиши, бързо да подсили йената. Така че тук от техническа гледна точка имаме перфектния тест на 200-дневната средна. И тук имаме отскок. В момента трябва да видим, ако този отскок остане стабилен, премине над 137,66, както виждаме, или дори над 138, то определено според мен може да се очаква така подновяване на възходящия импулс. От друга страна, слизане под 200-дневната средна, според мен може да означава тест на зоната около 130. А промяна на монетарната политика в Япония вече може да означава и доста по-драстични спадове на валута. Тоест, тук според мен, за тези от вас, които обичат волатилността, а то реално погледнато всеки трейдер трябва да обича волатилността, тъй като ако няма волатилност, няма възможности за печалби. Въпреки че волатилността е, нали, и увеличава и риска, съответно, разбира се. Знаем, че печалбите не върват без риск. Така че тук в тази двойка, според мен, ще има доста волатилност и ще има доста възможности за търговия. След сеткавищния срив, така речения флаш краш, който претърпя през септември и беше в основата си причинен от правителството, или поне така беше деклариран, паунд долар сега се възстановява и то доста бързо се възстанови. Очакванията са за някакви по-надежни фискални планове от страна на правителството на Великобритания. Разбира се, по-слабия долар в последните седмици също помогна на британския паунд да възстанови част от загубените си позиции. Въпреки това, аз не смятам, че паунда е достатъчно силен, че да успее да си върне по-сериозно позициите спрямо долара. Това важи, според мен, горе-долу същата логика като при еврото. Английската централна банка вече намали темповете на покачване на лихвите и дори се наложи да подкрепя пазарите на облигации в даден момент. А там проблемите с пазарите на облигации бяха драстични и притесниха целия финансов свят. С драмата с пенсионните фондове, тези от вас, които са проследили. В момента лихвите са на нива от 3%, като трудно може да преминат, според мен, над 4%. 4 според мен е по-скоро максимума, който може да видим от страна на британския, от страна на английската централна банка, особено на именно нейните прогнози за тежка рецесия в Великобритания. Тук, подобно на Европейската централна банка, се получава едно раздвояване между фискална и монетарна политика, като докато централните банки се опитват да затегнат политиката си, то правителството се опитват да харчат максимално много, за да подкрепят потребителите и бизнеса, свързани с енергийната криза. Това де-факто има. Не се знае до какъв ефект ще доведе, тъй като това е една форма, как да го кажем, на шизофрения. Единият затяга, другия разтяга. Така че и тук според мен няма достатъчно мощ, за да може британския паунд да притисне долара, дори долара да бъде малко по-слаб. Смея да твърдя, че поскъпванията на паунда по-скоро ще бъдат спорадични, така мимолетни, отколкото някаква силна тенденция, която да върне паунда примерно на нивата от 1,35-1,40, които бяха в началото на тази година. Освен това, последният срив на паунда, за който виждате тук, спада до 1,03. Показва, че паунда отново има проблеми с ликвидността. Такива проблеми с ликвидността паунда е показал и в миналото. Той е склонен на подобни флаш крашове, така че това е още един от многото рискове, които според мен има към момента за възстановяването на паунда. От една страна, виждаме тук зоната около 1,23 е силна съпротива към момента. Виждаме, че паунда все пак успя да се промуши над 200-дневната средна, въпреки това 1,23 се оказа достатъчно кораво ниво, за да отрази натиска на купувачите. И съответно, според мен, в момента при насочване надолу слизане под 100-дневната средна, което е около 1,1650,
За мен ще означава с голяма доза увереност, че се насочваме обратно към далната от месец септември. Разбира се, може би не чак 1.03, но 1.09, 1.11 и така нататък ще бъдат така потенциални нива за мечките. От друга страна, пробив на 1.23 определено ще даде възможност на Понда да спечели още някакво фигури, но според мен връщане над 1.26-60 или 1.27 вече ще бъде много трудно, според мен. Въпреки това, казвам, ключовото ниво е 1.23. Пробив на него ще означава един импулс, както се казва, ще бъде 1.0 за биковете, спад под 200-дневната средна и насочване към 100-дневната средна ще бъде точка за гол за мечките. И сега можем да разгледаме още една валутна двойка, която аз мятам, че е много интересна. По-скоро ще обсъдим канадския долар и ще ви кажа как точно може да бъде по-интересен за търговия. Лично аз очаквам Brent петрола да се качи над 110 и може би дори да се върне на нива около 120 долара за барел през следващата година, което е малко гръмка прогноза на фона на това, което виждаме към момента, но аз поне това очаквам. На фона на разликата спреда, който имаме между Brent и най-търгувания канадски сорт West Canadian Select, който в момента е около 18-20 долара, това ще означава, че West Canadian Select ще се търгува между 90 и 100 долара, ако моите прогнози се сбъднат. Заедно с очакванията за по-високи цени, освен на петрола и на газа, цялостта картина за една суровинна валута като канадския долар изглежда сравнително прилично. Тук обаче има време за рисковете. Рискът за канадския долар е по-силна рецесия от очакванията на някоя мощна рецесия или дори икономическа депресия, но трябва да споменем, както казахме, че канадския долар има една идея предимство спрямо останалите проциклични валути, която е по-малката експозиция във войната в Украина и като цяло към Европа и разбира се към Китай. Ако САЩ наистина се окажат едно относително убежище, тъй като те няма да бъдат подминати от рецесията, но по-скоро да бъдат засегнати по-малко от тази глобална рецесия, може да се окаже, че САЩ ще държат по-стабилно на този спад в икономиката, за разлика от примерно Еврозоната и Великобритания, например. Това може да предложи един щит и за икономиката на Канада, което пък е силно зависимо от тази на Съединените щати. Но един проблем за канадската икономика, както казах също, тук се появява са цените на жилищата. Може би някой говорят, че дори Канада е най-големия жилищен балон, други спорят, че може да е Австралия, трети казват, че е Швеция, но Канада най-често споменава като ясен пример за гигантски жилищен балон. И дори жилищата в Канада, между другото, са близо 50% на цени по показател цена доход. Примерно в САЩ съотношение цена доход имаме около 5-6 средно, нали? То е труд, във всички щати е много различно, но за Канада това съотношение е близо 9. Така че имаме 50% по-високо съотношение цена доходи и това показва, и канадския пазар вече започна да се срива доста по-рано. Той вече се срива 6-7 месеца. Така че това може да бъде един проблем за канадската икономика. Казваме, разбира се, плюсовете и минусите. Всяка една сделка има плюсове, има и минус. И всеки един трябва да вземе решение дали плюсовете или минусите тежат повече. Няма безрискова сделка. Затова казваме плюсовете и минусите всяка една валута. Така, именно според мен пазара на недвижими имоти бе така една от основните причини Канадската централна банка да намали темпото за вдигане на лихвите, като в момента лихвите са, там са на 3,75. Очакването се да вдигане от 4,25-4,50. Освен това, Канадската централна банка може да започне да сваля лихвите преди ФЕД, тъй като тя започна да ги вдига преди ФЕД. Така че това може да е проблем за канадския долар, когато става въпрос за двойка в търговия спрямо американския, т.е. за двойката долар-канадски долар. Обаче, един по-хитър подход според мен би бил за тези от вас, които харесват да търгуват канадски долар, е да изберат да го търгуват срещу една по-слаба валута. Т.е. канадски долар срещу евро или срещу паунд, например. Може би и срещу йената, за тези, които вярват, че
там няма да има повишение на, на така затягане на монетарната политика и йената ще изглежда наистина един много добър, много добра цел на, за канадския долар. Тоест, в тази валута двойка долар, канадски долар, аз отново очаквам волатилност, малко трудна предвидимост, но за тези вас, които успеят да я предвидят, според мен ще се предложат солидни печалби. Да, е момент. Разбира се, с висока доза риск от волатилността. Виждаме в момента имаме така, една сравнително ясно изразена възходяща тенденция, подчертана с възходящата червена тренд линия, която съвпада почти изцяло с 100-дневната средна. Имаме едни дъна от около 1.35, които ако бъдат пробити, ще бъде тествана именно тази 100-дневна средна и тази възходяща тренд линия. И слизане под тях, виждаме, има ниво от 1.32, което също трябва да бъде пробито. В посока нагоре нямаме силна съпротива според мен към момента ясно изразена преди 1.38, където са близо два пика, аз не съм ги очертал, за съжаление, извинявам се, тези два пика, които са близо един до друг. След това следва вече зоната близо до кръглата фигура 1.40. Според мен тази валутна двойка ще бъде много интересна за търговия. Канадския долар също ще бъде много интересен за търговия. Ризиква доста сериозен интерес мен. И лично аз обаче бих погледнал възможност да се възползвам от евентуален натиск на канадския долар върху някоя друга по-слаба валута. Така, тъй като аз се насочвам към края на моята презентация, време е вие да започнете да задавате своите въпроси, да направим една ползотворна дискусия, да изчистим и да бъдем максимално полезни в рамките на оставащите минути, разбира се, и да бъдем по темата с валутите. Всеки от вас има секция Questions and Answers, Q&A на своите екрани, нека да пишете въпросите си. Докато аз ви казвам, че търговията с финансови инструменти, договори за разлика, акции и ETF-и предлагат Адмирал, носи високо ниво на риск, което не е подходящо за всички инвеститори по сложен им характер. Всичко, което си говорим тук, е само с информационни обучителни цели и не трябва да трябва за покупка или продажба на финансови активи. Призовавам ви да се присъедините към нашия канал в Telegram, където споделяме абсолютно всичко, което генерираме като информация, анализи, новини за компаниите, видеа, вебинари и така нататък. Разбира се, абонирайте се за нашия YouTube канал, където ще откриете записи на нашите вебинари. И сега вече очаквам вашите въпроси. Призовавам ви да бъдете активни. Виждам, че все още няма въпроси, което е странно. Все пак говорихме за цял валутен пазар. Доста възможности, доста валути, много различни валутни двойки и така нататък. Може би не ви е било достатъчно интересно. Или пък съм успял да покрия напълно очакванията ви, което ме съмнява. Така, тъй като наистина виждам, че няма повече въпроси, няма за какво да ви задържам. Ако възникнат такива въпроси, винаги може да свържете с нашия екип на виждате имейл адреса и разбира се на телефон 02985 единици. Сега тогава аз ще ви пожелая приятна вечер, множество успешни сделки на пазарите. Не пропускайте и следващите ни вебинари. До нови срещи!